И здравейте на всички, аз съм Dark Rock и днес съм в сервера Commandos PvP. И днес искам да... Не искам да ми... това е томбулка за private сервера. Значи аз сега имам 19 сабскрайбера, при 35 тегля томбулата. Значи, какво трябва да направите, за да се запишете за томбулата? Значи, трябва да се абонирате за мен, да харесате клипът и да запишете запис, ето така, запис, никакъв сервер, например, ето запис, darkrockbg, например, ето така, пишете си ника и след като запишете на 45 сабскрайбера тегля победителя и да ви покажа томбулата. Ето това е томбулката, един Protection 3, Fire Protection 2, значи като Protection 2 смисъл сет, ето го е. Един ме Sharkless 3, Knock 2, Fire 2 и една легендарка. Томбулата е скромна, защото все пак съм много в сервера, още нямам фарми никакви айтеми. Само да кажа хора, ще има и други томбули. Само тук казах на 35 сабскрайбера теглят томбулата и това е. Абонирайте се за мен, харесвайте клипа, запишете с томбулата и пожелавам късмет тези, които се запишат, поне един от всичките спечели. Аз само да кажа за томбулата. Значи тегля я с random.org и първо ще изтегля победителя и след това една резерва, всички, които са записали, една резерва. И, например, тази резерва я тегля, ако победителят не иска да не си избере, в смисъл не ми отговори до 24 часа, я давам на резервата. Ако тя не ми отговори, след това тегля на нови победителя и резерва. И така, това е за томбулата, няма се да ме харесало и довиждане.